Здравейте, добре дошли в моя канал в YouTube. Днес ще ви покажа един изключително вкусен сиропиран тиквеник по рецепта от царева ливада. Преди да направим тиквеника, приготвям сироп, защото той трябва да е студен. За целта смесвам 1 чайна чаша вода с 1 чайна чаша захар, варя 3 минути и оставям да изстине. За тиквеника може да използвате бяла тиква или цигулка, но с бяла като че ли става по-вкусен. 1 кг обелена тиква се настъргва на едро ренде. Загрява се част от олиото и постепенно се добавя цялата тиква. Готви се около 5 минути. След това се поръсва с чукани орехи, задушава се за 1-2 минути и накрая се слага захар. Плънката се оттегля от котлона и тогава се подправя с канела и с ванилия. Оставя се плънката леко да изстине и тогава се нанася върху 2 листа точени кори. Корите се навиват на руло. А рулото трябва да се постави в намазана с олио тава с големина 40 см. Не е нужно да се навива на оклювче. Така покриваме всеки 2 листа точени кори до средата с охладената плънка. Отново 2 листа точени кори се навиват на руло. Рулото се слага в намаслената тава. Ето и последните кори, които се слагат в центъра на тавата. И сега, печенето е специфично. На 200 градуса затоплена фурна, тиквеника се пече само 5 минути. След това се намалява температурата на 160 градуса и печенето продължава още около 30 минути. Правилото е горещия тиквеник леко да се поръси с охладения сироп. Не трябва да се излива, а буквално да се напръска, докато се покрие целия сладкиш. Ето това е рецепта от царева ливада, с която ви желая добър апетит. Вижте и рецептата и обобщението. 1 пакет кори за баница. Олио за намазване. За плънката. Килограм и половина тиква. 1 чайна чаша нарязани орехи. 1 чайна чаша захар. 1 пакетче канел. 1 пакетче ванилия на прах. 200 мл олио. За сиропа. 1 водна чаша захар. 1 пакетче ванилия на прах. Начин на приготвяне. Приготвяме плънката. Нарязваме тиквата на парчета, обелваме кората. Настъргваме тиквата на едро ренде. Запържваме я в част от сгорещеното олио на средната степен на котлона, като постоянно разбъркваме, за да не залепне. Добавяме на части цялото количество мазнина. Изчакваме тиквата да промени цвета си и да омекне. Прибавяме предварително нарязаните на парченца орехи. Разбъркваме, в самия край добавяме захарта. Поръсваме с канела и ванилия, размесваме и оттегляме от котлона. Вземаме 2 листа точени кори. Нанасяме от плънката до средата на листа, завиваме на руло, което поставяме в леко намаслена тава. Подреждаме всички рула. Поставяме ги в средата на предварително загрята фурна. Печем на 200 градуса през първите 5 минути. След това дозапичаме за 30 минути на 160 градуса. Приготвяме сиропа. Загряваме 1 чайна чаша вода, поставяме захарта, варим 3 минути, като периодично разбъркваме. В самия край поръсваме с ванилия. Оставяме сиропа да се охлади. Напръскваме горещия тиквеник с охладения сироп.